Снощи беше финалът на музикалният конкурс Евровизия за България. След дълго гласуване, минути преди полунощ, стана ясно и коя е песента и човекът, който ще ни представя тази година на полуфинала в Баку, Азербайджан. Победителят е Софи Маринова, която е тук в нашото студио. Добро утро! Добро утро! Честита баба Марта, да сте живи и здрави! Благодарим! Благодарим! Тя е тук заедно и със своя син. Да, с Лоренцо. Който беше всъщност една малка изненада за нас. Честит празник! Ние се радваме взаимно. Благодаря. Добре, тук си Денис Халидов, който е от официалния фенклуб на Евровизия България. Здравейте, честита Марта. Честита и Васил Иванов от независимия сайт eurovision.bg.com. Здравейте. Първият основен въпрос към вас е как от тук нататък тази българска песен ще бъде промотирана по света, така че хората да знаят за нея и да гласуват за Софи Маринова, българският представител на Евровизия. Има три доказани начина, за да се подготви Софи за Баку и да се представи достойно. Трябва основно да се работи върху изпълнението в Баку, но работата трябва да започне от сега. От излизането от студиото трябва да започне да се работи и по промото. Трябва да има промо-турне и интернет реклама. Това са доказани начини, за да бъде промотирана песен. Къде ще се вземат тези пари за това промо-турне? Във всички европейски държави, които Евровизия. Не, има определени ключови дестинации, които трябва да се посетят. Кои? Ами да кажем страните, които не гласуват по принцип за нас. Португалия, бих дал като пример за такава държава, които просто никой не е отишъл, за да се представи пред тях и няма как да гласуват за нас. Също ключова дестинация е Турция. И по принцип всички държави, които са от нашия полуфинал, трябва да бъдат посетени. Даже вече имаме от гръцкия фенклуб официална покана. Софи да е гост на гръцкия финал. Надявам се да работим заедно. Ще отидеш ли, Софи, до Португалия? Ще отидеш ли до Турция, Гърция, Португалия? Еми ще отида, защото обичам да ходя в чужбина. Мислиш ли вече как наистина ще промотираш по най-добрия начин на тази песен? Все пак ти си натварена със сериозна задача. Това е национална кауза. Да представиш България. Как ще обединиш зрителския вод? Да, аз това казвам, да, защото сега съм още по-отговорна към това, което правя. Но пък имам един доста голям екип, който работи така зад гърба ми. И тепърва, както каза той, от тук като излезнем, сега имаме срещи, ще уточняваме много неща. Така че, знаете, че аз си обичам работата и съм сериозен човек и ще представя добре България в Баку. Сериозен човек си, започнахме и разговора сериозно, обаче ми изглеждаш малко като след купон. Имаш ли купон с нощ? Е, как, разбира се. Целият екип, приятели, доста колеги, така се събрахме, пинахме си, говорихме още, нали, по финала, такива закачки, хубаво беше. И трябваше да си легна в 5 часа, но успях да дойда пак при вас. Спечели с 7000 зрителски гласа. Много или малко са те за теб? Преди години Елица и Стунджи спечелиха с 26 000. Ами, значи, сега чувам, нали, за ти гласовете и не ме интересува, важно, че съм спечелила и не знам, може да е с един глас, ама важно, че съм аз и това е много. Нека да попитаме все пак и представителите на фенклубата. Вие бяхте провели две анкети, доколкото знам, за това зрителите, кой иска да стане победител. Съвпаднаха ли резултатите от анкетата с вота вчера? При нас абсолютно съвпаднаха. На първо място е Софи Маринова, след това Деси Слави и Симона на трето място. Това означава, че наистина хората са избрали точната песен. Важно е това, което хората избират. Все пак разликата между първи и втори е повече от 3000 гласа. Това означава, че народът иска Софи Маринова и тя е достойна да представя страната. А при нас резултатите не съвпаднаха, но Симона Сиванил беше първа, а Софи беше втора, но разликата беше около 30 точки. А вече третата песен, която беше в класацията, разликата от Софи до Десислава беше около 200 точки. Така че... Нека кажем относно промотиране, че в момента се подготвя промоклип на Софи Маринова, с която БНТ ще направи всичко възможно Софи да се представи добре по света. Много благодаря. А и ние ще помагаме, разбира се. Ще организирате ли някакви събития, да, вие фенковете? Какви? Ами, както казахме, промо-турнето, ние помагаме изключително много за това. И БНТ също се включват
не е също, а просто ни подадаха ръка като фенове, за да помогнем и ние, за да се почувстваме и ние като част от проекта, и за което много благодарим. И ще помогнем с всичко, което можем. С интернет промотирането, с промотурнето и с всичко, с което разполагаме ние като контакти, като всички фенове в Европа ще помагат на нас. Сериозна работа и сериозна подкрепа ще имаш. Имаме ли шанс? Имаме ли шанс да спечелим Евровизия, Софи? Аз понеже съм, нали, така доста в тази среда и наистина се говори, че вече, нали, имаме и голяма зала тук в България, вече може да се съберат много хора и че е трябвало вече Евровизията да е в България, само не е дошла. Така че май аз съм късметликата, дано да я доведа. Очакваш ли победата? Честно да ти кажа, то, нали, си мислеха, защото много приятели, колеги, всеки за звънат, викат, няма такава песен, викат, твоята, няма друга, разбираш. Обаче аз вече като гледам, нали, как викат, той Симона харесах, Ивайло харесваш, Десислава, доста така и добре си пеят хората, въобще е супер. И тук си викам, оф, аз ще съм. Викам, абе, няма да съм аз. Седа във ъгъла вече и тако и имаше цветя по маста и аз ги накъсах така всичките цветя. Изпокъсах и Крум вече, продуцента ми, той почервеня. Викам, ти какво се притесняваш от мен, бе? Нали му викам. Ама вече като казаха моите ми, аз вече е така. Викам, ако може ли да умреш по някой път от вълнение на сцената, така. Няма да умреш, не бой. Какво е посланието, с което искаш да представиш България? Какво е посланието? Аз даже в самата песен пея, нали, на 12 езика казвам думичката обичам те. Така че какво да е посланието? Да се обичаме всички, да сме усмихнати и да правя все хубава музика. Успех, Софи! Благодаря. Това е наистина един добър финал за този разговор. БНТ ще подкрепя песента и ти желаем успех. Надяваме се отново да се видим. Хубав ден.